Ти не си под наем. Не можеш да се унижаваш, не можеш да се пренебрегваш, да се свиваш навътре, само и само другият да изпъкне, докато ти шепнеш, няма значение. А има. Ти цениш ли се? Защо се смаляваш, за да паснеш в чужди рамки? Не си създаден да бъдеш тишина. Да, прави добро, но не за одобрение. Обичай, но не се губи. Дай, но не се изчерпвай. Осъзнай се, присъствай, знай си цената. Не премълчавай, когато стъпкват достоинството ти. Ти не си длъжен да бъдеш удобен. Погледни родителите си. Те не са те отгледали, за да бъдеш нечий наемател. Ти не си под наем, не си временен, не си заместител. Изправи се. Свали усмивката за миг и отвори очите си. Виж истината, цялата картина. Ти не си за всеки и не трябва да бъдеш. Не си монета, която всеки да разменя. Ти си съкровище и само който си гмурне дълбоко може да те открие. Не мълчи, не огаждай цената на себе си, не бъркай доброта с жертване. Да, търпелив си. На кой е търпелив с теб? Сега се приеми, после се промени. И нека не забравяте кой си. А ти никога не забравяй. Ти не си под наем. Ти си дом, сила, истина.